да връчи наградата за най-добър мъжки моден бранд за годината, ще поканя един от любимите ми събеседници в ефира на Cold Fashion TV, професор Любомир Стойков. Добър вечер. И ти си една от любимите ми репортерки. Благодаря. Така, симпатията е взаимна. Уважаеми гости, уважаема госпожо Бонева, моите адмирации, току-що дадах интервю в фантастична втора емисия на Cold Fashion. Аз съм радостен, гордея се, че съм първият носител на наградата за цялостен принос. Но в случая моята персона трябва да стои настрани. Сега ще научим кой е победител в категорията мъжки моден бранд. Но преди това искам да кажа нещо, което преди време ме провокира чудесната рубрика 20 въпроса към на Cold Fashion. Това, което казах тогава, казвам и сега. Това е моето послание към всички вас. И към победителите, и към номинираните. Не е толкова важно да бъдеш в крак с модата. По-важно е модата да бъде в крак с теб. И така, нека да научим сега кой е победителя. Сериозни номинации, но победителя е един. И това е модна къща Агресия. Къде е Майя Антова? Заповядай. Благодаря на всички, които гласуваха за нас. Благодаря на колегите, на страхотния колектив, с който работя. Благодаря на модна къща Агресия. Благодаря. Майя Антова е жената, която седи зад стила на всеки български мъж, благодарение на модна марка Агресия, която наистина е доказана за стила и качеството си. Радвам се, че съм във вашата компания, най-добър моден бранд за мъже, което е наистина едно много красиво и хубаво призвание. Как се чувствате? Много добре, много да благодаря за тази награда и искам да кажа, че не седи само Майя Антова за тази награда, ами седат всички от екипа на Агресия. Благодарим и на тях от все сърце. Вие сте лидер и продължавайте да бъдете такъв. Извинявай, да поздравя майчето. Модна къща Агресия, 30 години. 30 години аз съм си шил бидоренския костюм в модна къща Агресия. За сватбата си правих костюма в модна къща Агресия и за втората сватба и пак ще направя там костюма за модна къща Агресия. Майче, честито! Това е съчетанието между мода и комфорт за мъжа. Модна къща Агресия. Довиждане! Благодаря много. Да пожелаем успех!